Здравейте, аз съм Шарох и аз сме Даниела и както виждате днес играме UHC в Eximus, ако изобщо правилно го казвам, т.е. се разнаете, просто името му много скапано. Та, играме Soul UHC, понеже сървъра е фрашкан от хора, просто не може да се разминеме, едва му влязохме тук и да, и едва сме се събрали сигурно 8 човека, не знам. Това е ефтин камъка, не му обръщате внимание, ще го убия първи. Започваме се. Ти казах ти кой ще убием първи. Започваме след колко 49 секунди, както виждате. 20 минутно Sonic UHC. И да, не съм играл много време UHC-та. Аз се питах за Flower Power, тя каза не. Ама там нямам късмет, не честно. Така. Освен това, не забравяйте, че тая вечер ще стримвам. Започваме в 19.00. И няма да има стримове чак до събота. Събота директно започваме с събстрим, понеже тази седмица имам 4 изпита, които са ми много важни и няма да имам време да правя стримчета, така че разберете ме. Пък да видим, надявам се да има хора, които поне са разбрали и знам, че ще има някой, дето ще ме чакат, но какво да се прави. Така, започваме. Надявам се да не умра първи. Аз ще те убия. Мечтай си. Как бързо си мърдам ръката. Ох, мамо. Let's go, let's go, let's go, let's go, Power Rangers. Давай, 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 давай. Айде. Сука, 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 сука. Абе, той имало някакъв... Спи. Абе, аз такова за друго, ама добре. Какво? Нека пробваме. Лат, аз... Лат, какво се опитвам да направя аз, бе, бат, съм умника тъп. И аз скочи сам. И аз скочи да видим дали ще се бъде. Момент. Скайпа да си мютна. Така, тихо, бе, няма да ти вземе демидж. Чакай, че ще пукна. Имаме спид, полшън и буста, всякакви глупости. Прави си бързо малка братва и почвай да спи с нея. Много ми ся. Задължително. Давай, давай. О, тук има малки, сладки... забравих. Малки, сладки, забравих ги. Овце. Чакай, чакай. Не, какво правя? Бързо. А, да, и аз се чудам. Нямаме време, той е проблема. 20 минути. А нямаме пък повече време да направим, да играме някое по-дълго. Така, чупиме, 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 ела. Цак, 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 цак. Газиме, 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 цак, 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 газиме, газиме, цак, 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 цак. Тук не знаеш. Прели си? Нали знаеш, че като биеш нещо ти дава директно изпечена храна, така че кълце на свобода, без да се притесняваш. Да, знам, ако мен няма живот. Яш, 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 яш. Ай, май там. И как ги пръскам направо. Така. А защо около мен няма животни? Горкото. Абе, то като чупиш дървото с такова ти се чупи цялото, давай, давай. Да, да, да. Аз ги чупа с кирка, защото съм господ. О, боже. Господ съм. Надолу, надолу, надолу. Чакайте. Зайците дават ли храна? Да. Зайчуците. Ми дават. Мале, аз не си взех много храна. Чакай, бе, то директно направи идват. Направи зомби навън, кажи, що не гори. Бодай да знам, защото е господ. Оле! Оле, ти умираш! Запали? Айде, оттече. Ти иде коня в реката. О, боже! Отпочнеш така. Какво прави зомби? Защо не е мъртво? Добре, вече знам кой ще бъде първи отпаднал. Бакън сурво. Аз дори не си направих айран кил. Оооо, айран! Айран, айран! Живи и здрави, айран! Така. Си сложиме тука това. Трябваше да сме тимки. Нямаше никой да влезе с тимките, защото искат повече хора. Ако не ме съднеш. Ми нямаше да влезат хора, аз какво да направя, какво те садвам? Абе, ти не искаш да сме тимче сега. Гледай са.
Какви глупости говори, хора? Кажете го, кажете го. Сипете и сол в шията. В устата не щеш ли? Не. Ще. Така. Няма да казвам защо. То ще ми кажеш. Чакай, си забрах крафтинг тейбъла. Това зомби няма да ходя при него, то е гадно. Колко да е гадно. Красавно е. О, да, но от най-красавно. Леле, айде бе, изкарах късмет, извадих айран и сега не мога да изкарам нищо. Аз също ви казвам да си търся храна. Ааа! Диаманти, злато! Бичес! Диаманти! Ще се ядат диаманти! Попаднах на мина! Кошки! Седе! О май гъ! Ще се спечели! Крави, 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 крави! Ще ми изгониш добитъка. Да, да, и какво от това като взех диаманти, като сега първия X-Ray тука ще ми е взел всичките диаманти. Ооо, колко много пържоли! Оу фак, оу фак, оу фак. Давай, давай, злато. Леле, аз... Водата ще паднат малко. Не си взех ябучки. Какво си взех? Не си взех ябълки. Аз пием 10 тижерса, само злато трябва да си намеря. Оу фак, аз имам много злато, обаче нямам ябълки. Ще правим бартер. Да, най-вече. Чакай, че тук има лава да не се изтропам, защото става. Аз ще да се изтропам така в едно. Еле, браво на тебе. Пак си забрих крафтинга. Ей да факам и крафтинга, сега го забравяме, ми ще взема нов. Аз попаднах не бати голямата мина, имам много желязо. И много лава, и много шанс за смърт. Чай са нагоре, надолу казвай. Тая крава не ще да умре, те ти. И не факай кравите бе, те са благородни създания. Да съм ги сфакала? Няма си помислих. Тя си, че ти си мислиш така. Не е мой проблем. О, фак, зомби. О, фак, защо не ми каза да мина отдолу, бе? Кой това? Ти. О, боже. О, получих съобщение, после ще го чета. Феймус. Да, да. Не, просто някой тук ще започва да стримвам. Пак феймус. И то знам кой. Ще има време за трол на еска, ако остане. Кой това? Е, по-ще ти кажа, чакай, опитам се. Да спечеля. Изпуснах си желязото. Аз нищо нямам тук. Колко време остава? 13, мале. А, някаква мухчица! Губи ми фокус. Мухчица? Човек изгуби фокус, просто аз гледах. Тя е по-малко от косъм, че обаче. Ле, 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 тука си. Бра ли си лайката? Яко. Направо яко. О, запушили са ми пътът тия чука. Дай, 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 дай. Уу, ебата са месомелачката. Надолу, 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 надолу. Надолу, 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 надолу. Аз просто си купая. Игоркото. Няма пещера около мен. Еми аз сега така съвсем случайно паднах. Не, не гърми! Факън крипър! Да ти факам съществото, да ти факам! Гни фада, защо и двамата сте един до друг бе? Лала хагвар! Леле, още един крипър! Леле! Яш! Кръв! Пи кръв! Яш какво? Обърках се от паника. Да яде кръв. Пи кръв. Да пие? Да! Кръвопиец такъв. Ле, аз откъде дойдох? А, е, от тук беше надолуто, да. От тук беше надолуто, бе. Ле, аз колко злато намерих. Това се пали, това се пали, това се пали, дай ми това. Не, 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 дай ми това, дай ми това. Така, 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 така. Айра. О, бъгна ми, мали, изкарах си ангелите. Аз видях някъде чест, защото ми бъгна. Някакво много странно беше. Ма навярно да има чест, наистина. Така, това ми е крафтинга, аз предполагам, че идвам от тук някъде. Не, по-скоро от там. Някъде от тук съм се изтропал. О, желязо съм изпуснал. Найс. Nice.
И дайте ще продължим едно шафтче, ще направим. Шафтче. На малко по-високо обаче. Ей така. Давай, копай, копай, копай. Някъде на 5 минути ще почвам да си крафтвам. Единствено на теб са ти свалили кръв и то зомбите. Иначе тук няма шанс да ти свали кръв, освен зомбите или лава. Мерси. Какво? Нищо. Не си. Аз да кажа за хората, които не знаят. Иначе, а дай за всеки случай да си направя още сега броните, после да не се паникьосвам, че нямам време. Ох, защо правя такова, като ми трябва такова? О, мъгъле. Злато. О, браво, аз имам 14, но нямам нито една ябълка, защото съм прост. Аз имам 3. Забравих да си взема просто. Awkward moment. Какво направих кирката, бе? What the f? Леле, мале. Аз нямам нищо. Никакви брони, нищо? Да. Леле, ерект. Аз съм фул айрон плюс диамантен меч. Само бронята ми липсва. Само... Теб ти върза просто. Златните елки. Не, това се нарича 1% късмет, 99% скил. О, я. Още айрон. Да ти направя се, ще ти го дам. Да. Добре, обаче си искам ябълките. Пепе хазби не е... О, до сега няма пепе, лад. Аз съм... Ох, сърби, сърби. Добре, ще ти направя на тебе сета, ма дай ябълки. Ти ако нямаш злато, аз ще ти направя. Само че имам само за една, ти трябва да събереш малко злато. О, ес! Намерих като ние големите. Да, от уния с вагонетките деца, не знам как се наричат. Майншафт. Е, да, да, откъде да знам точно. Пах, късмета. Чай, че ще се хвърля като пълен думбул. Така, само че на къде да хвана. Мале, ето ми се чуби почти арен кирчок. Тук да ни спо... Ох, ох, бъгва от тази скорост, дето развивам просто като самолет съм. Брррн, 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 брррн. Ох, не, вече си като самолет. Иде сам, чакай желязо да ти събирам на тебе. Ще ти дам и такова. Релси. Да караш багера с тях. Ох, хайбаваш ли ме в момента? Не. Ще ти направя трактор. Гадняр. Не си прави сет, ако искаш. Ще ти направя. Аз съм ти направил по принцип, ако искаш после виж в клипа. Аз си направих панталони и обувки. Да си направих всичко по принцип. Аз имам твърде много. Добре, вече имам достатъчно злато за две ябълки. Ама нямам ябълка. Това ми е факания проблем. О, фак, още злато. О, фак, обаче още лава. О, трябва да се тървем от нея, хора. Ето така. Между другото, пишете в коментарите дали искате да гледате такива клипове и дали ви харесва, защото... Юичитата не знам дали са ви интересни, но реших да пробвам нещо различно. Тук намерих такова, намерих, о, фак, как ще има такова, бе? Дай, батка, дай, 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 дай. Ох, защо това нагоре не работи. Човек, намерих. Леле, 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 тук си правя лайката. Фак, нещо му цели, гръмна. Е, как ще ми свали половин сърчице, бе, мале? Мале, половин сърчице? Факън крипър. Ох, да ти е ми проблема. Факън крипър. Губи сърце, вика. Факън крипър гръмна. Абе хора, вие знаете ли, че в момента освен диаманти, друго мене нищо не ме устройва. Така че дайте да търсим диаманти. О, злато. И това му устройва, не. Но повече диаманти ще му устройват, защото... Искам си ще правя диамантен усеч. Я да ми мерам тук какво има. Нищо. Ох, тая муха! Ааа, бърка ми в душата. Тя е съвсем малка, не се вижда почти, но... Лети пред монитора и... Абе, и... Май те разплюках. Чакай да не си нацапам мишката. Чакай ще се оклепам целия в кръв. Момент. Още злато. Ох, бе. Колко има? 6 минути. Добре. Хора, май го печелиме това UHC, какво ще кажете? Леле, ви имате много хора, деца на малко кръв. Право ви пръскам чутилата. Кадрия ми само каска.
Аз ти. О, още един чест с такова. Е, пак нямам късмет, бе. Как ще ми даде семе, бе? Ще ти факам и семето ще ти факам. Как ще ми даде семе? Ааа, яма. Яма пък, защо казах яма? Оу, фак. Злато ли видях? Не. Момент, губя време, имам 6 минути само за да си взема ябълки. Явно от диамант по-че няма да намеря, поне имам диамантен меч. Ще ги чупа с него. Ох. И пак хубаво, че това е версия тая старата. Едно я се мога ги късам. Ама тука на хакерите силата ми е по-голяма. Това е нечесто. 5 минути! Хора, давайте емигрираме! О, браво, че имаме дупка нагоре. Някой ме последва в Инстаграм. Хайп! Ох, просто ти колкото искаш. Знам. Такъв е живота. Съжалявам. Как му да нямам? Леда, аз не си гледам храната. О, аз съм към повърхността. Виждам светлината в края на тунела. Диаманти! Проблем е, че няма светлина. Диаманти! Колко е? Диаманти! Колко бе? 4. Е, и аз толкова имах. Диаманти! Не, бъгна! Фак! Нещо лагна и ме върна. Аре бе, колко... колко дърч има тук, ебати късмета. Йес! Имаме 5 минути, думи и тъпа. От такацата има ли шанс да дропне такова? Ябълки, да. Има шанс. Абе, си читам нещо. Ти пука. А, пука ми да не си губа времето на празно. Фак. Кирчока вече няма. Сериозно ли за едно няма да ми стигне? Чеш кода в другата гора, надявам се там да ми падне ябълка. Не знам дали от това пада, би трябвало всичко по принцип да пада, обаче не съм сигурен. Чеш кода да грифам. Колко имам? 4 минути. 4 минути за... Аз имам 48, злато... Не ми трябва кой знае колко, само малко пържоли, ако може да взема от тия прасенца. А дайте малко повече, бе, не се... Кво се правят да дават по една пържолка? Мале, аз нямам място, аз се чура защо не ги вземам. Колко са гадни тия прасета. Дай бе, прасе. Дай си пържолата, дай си бучето. А така. Дай сега. Дай. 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 Мале, как ям дърветата, направо бацам гризача. Поне една ябучка, плиз. Поне една. Ябълка. Руския, окрути си руския, моето момиче. Ябълка иска. О, ябълка! Йес! Ох, изхвърлих с умът и неща и аз си събрах абсолютно всичко като дебил. Йес, бе! Какво се радваш? Втора ябълка. Така някой е бил обаче, има торчове. Защо? На мене всичко ми беше светло, бе! Да, де, да, нормално, но имам предвид, че има торчове. Има зомби. Има злато. Леле, аз ако умра, просто ще съм най-големия бълък, ти казвам. Що? Имам 3 златни ябълки за сега. Оле, майко, вещица! Да, баба Яга е тука, защо ще изяде? Не, няма. Ще та изяде. Зомбито не ме вижда. Просто ще чакам. Само ти кажа, имаш 2 минути, не знам кой ще чакаш. Влака за Америка, за къде? Скъм гробищата. Влака за Америка. Си намеря крафтинга, ще бъде хубаво обаче. Не си ли взела дърво, бе? Аз си взех толкова много дърво, като си взела. Взела съм си го, ама... О, там има чест. Има и зомби. Което го пази. Огни се. О, хляб. О, да ти... Тук му намерих чест. Къде? Тук в майншафт. Ма къде падна? Не съм паднала. Аз чух, че падна. Оф. Ми каза клоп.
Че си направя още една кирка за всеки случай, тя да я махна, не знам защо, просто и така. За кеф от две ябълки. Още една ябълка, айде аз съм готов. Айде бе чест да ги правим, 4 ябълки имаме, 4 ябълки. И айде, 6 златни ябълки вече имам, 6 златни ябълки, кой ще кажеш, кой ще кажеш, а? А? Аз имам 2. Са, ако не ги направим, просто аз трябва да съм бати балъка. Единствено тия екс-рейерите, ако са фул диаманти, просто естествено, то си проличи, че са екс-рей. То. Кога се събере за 20 минути фул диаманти? Освен ако не си е бати лъкъра. Но, колкото и да си лъкър, не ми се вяра да събереш за фул сет. Аз по принцип можеше да се опитам и да енчантвам, обаче ме мързеше. Няма нужда. Ми да, наистина то няма нужда, иначе имам някакви левели тук. 45 секунди и хайп. Като гледам един е точно на едно сърчице, аз... Мале, аз не си направих лък. То се самоубива в лава. Ама не си направих лък, мале, забравих. Тия са с лъковете мога да ни цепнат. Ох, сериозно ли съм, аз съм едно малко сърца. Тъпо зомби, ако не беше то нямаше да... Така... Аз съм свикнал и на едно... 9. Аз просто прелитам. Ле, аз може да си направя лук. Мама мия, защо не попаднах на тази мина в самото начало? What? Teleporting to meet up the chess. Така. PP will be enabled in 15 seconds. Така. Дайте да ядеме златната ябълка. Това чили си? Кой е това тук? Не си ти. Come on, people. Come. Аз съм до тук каменния човек. Пепе has been enabled. Ето го! Ето го! Мале, той е с enchantment border shrinking. What? Без аз... да слагаш лава. Без да слагаш лава. Пич, пич, пич. За тебе пич, пич, пич. Не, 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 Топич защо бяга? Топич защо бяга, пич! Ти малумен ли си? Yes, бе! Left the game! Леле, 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 леле! Хелп, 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 хелп! Ама съм зад вас, опитвам се да подаря, ама... Фак! Фак! Умрях! Добре, бе, как? Откъде? Той беше сенчата, ти викаш няма разлика. Има разлика. О май гъл, аз свой... И ти ли бе? Еми... Остана само... Мучачо... Е, той е лефта! Е, той е лефта и се върна! What the fuck? Това ба ти пребаня сървър! Почне да играят тука, хора! Това бе всичко този клип, няма да играят този имам сървър! Надявам се ви харесал клипа и чао, чао!